България в сърцата. Вечер посветена на българската просвета, култура и славянската писменост. Под този надслов протече най-голямото събиране на българи досега в Обединените арабски емирства, обединени от един от най-значимите български празници – 24 май. На този ден българите по цял свят не само отдаваме почит на своите корени, но и символично предаваме на своите деца духовните и културни ценности, които изграждат истинската българщина в сърцето и душата. С много въодушевление и отдаденост, домакините от фолклорен клуб Здравец и Генералното консулство на Република България в Дубай събраха българската общност. Като много от изпълненията бяха авторски творби и подготвени специално за празника. За гостоприемната атмосфера и добрата организация се погрижи координаторът на събитието Михаил Кузев. Началото на официалната вечер започна с няколко интересни изложби, сред които впечатлителните портрети на художника Камен Бонев, посветени на вечните български герои от минало време, както и изложба на логата на българската култура, посветена на легендарния Стефан Кънчев и подготвена от дизайнера Мартин Гълъбов. Бяха представени и изчерпателна статия за българската кирилица като знак за идентичност на Красен Крестев, както и интересната книга на Виктория Захариева за братя Митеви – уникалните изпълнители на автентичен шопски песенен фолклор. Гостите бяха посрещнати в залата с вдъхновяващото видео на Илия и Ания Танасови от Pixel Hunters – България – въздушна любов. Празникът започна с тържество на училище Българче в Дубай. Децата ни разказаха за историята на азбуката. Техните увлекателни сценки, песни и танци ни върнаха в далечни времена. След като малките участници получиха своите грамоти, дойде ред и за по-големите гости. След магичното откриване с родопската гайда на Тодор Михайлов, под съпровода на тъпана на Михаил Кузев и гласовития Христо Шехов, последва и приветствено слово на господин Богдан Коларов, генерален консул на Република България в Обединените арабски емирства. Добре дошли казаха и домакините от фолклорен клуб Здравец, които напълниха сърцата на публиката с красиви танци и хореографии. Любими народни песни изпълниха певиците Латинка Димитрова, Моника Азманска и Галина Тасева. С класическите си изпълнения на флейта и пияно ни впечатлиха Явор Пенков и Виктория Захариева. Не по-малко вълнуващи бяха изпълненията на Лидия Станкулова на арфа и квартета на Стоян Стоянов на акордеон, Марин Бозев на саксофон, Виктория Захариева на пияно и Христо Шехов вокал, които ни представиха мелодии и песни по народни мотиви. А кръшните хора на танцов клуб Булгара ни донесоха много настроение и ритъм. Специален поздрав с химн за светите братя Кирил и Методий отправи и хора на Руския православен храм Свети апостол Филип Шарджа. Най-малките участници в програмата от училище Българче също ни зарадваха с авторската песен за азбуката. Много емоция донесе и виртуозното изпълнение на китариста Валентин Спасов, който, освен свои композиции, докосна сърцата ни и с една лирична изненада, подготвена заедно с певицата Ани Владимирова. А с уникалното изпълнение на триото на музикантите Стоян Стоянов, Марин Бозев и Боби Вълчев, дори и публиката запя.
Благодарение на професионализма на озвучителя на събитието Тома Христов, всички се насладиха на пъстрата музикална програма. А фотографът Иван Бачваров, асистентът на пулт Димитър Кестенов и видеото на Илия Атанасов дадоха възможност този празник да има глас и образ. Заедно с възторга и вълнението от празника, дошлите тази вечер отделиха и време за размисъл. Чрез думите на водещата Десислава Кузева, те се пренесоха за кратко в спомените на видни учени и творци, за техните първи учители и размисли за просветителското призвание. Разбира се, вечерта завърши с щастлив край, заедно на хорото, а усмихнатите гости и участници си благодариха и си пожелаха до нови срещи с думите от «Върви, народе възродени». Споделената емоция и преживяване, честването, ритуала, празника са живата вода, която пази духа на един народ жив и силен. Благодарим на всички, които дойдоха да почетем заедно един от най-значимите български празници и тези, които със своята отдаденост, ентусиазъм и талант направиха тази вечер истински споделен празник. С България в сърцата! Честит празник!